Секунду. Що ще умра след малко? Знаете, че те ми дам... О, тигре, тигре, имаш ли пари? Имаш ли пари? Хубави жени. О, тигре, тигре. О, тигре, тигре, имаш ли пари? Имаш ли пари? О, дива. Мале, човек, като някакъв такъв съм, брат. О, тигре, тигре, имаш ли пари? Имаш ли пари? Хубави жени. Special news on that boy trap nation I turbido PS Curzaz Arkaito. Вече не мога да си движа ръцете, хора. Кът някакъв такъв съм. О, тигре, тигре, имаш ли пари? Имаш ли пари? Хубави жени. О, тигре. Без климатък. О, тигре, тигре, имаш ли пари? Имаш ли пари? Хубави жени. О, тигре. Мале. О, тигре, тигре, имаш ли пари? Имаш ли пари? D1 Aoshi Sabai Mwi. Десет, сега това е 11-та в момента не слагам. О, тигре, тигре, имаш ли пари? Имаш ли пари? Хубави жени. О, тигре. Ако ни дойдеш на Комикон, ще се карам. Ако не дойдеш на Комикон, ще се караме. Аз не аз съм жив до Комикона, е, брат. О, чай да сменим каунтера само, секунда. О, аз до Комикона ще съм с наднормено тегло и ще съм мъртъв, е, брат. О, тигре, тигре, имаш ли пари? Имаш ли пари? Хубави жени. 14. Хора, чакайте малко. Да сменим каунтера. Един авер ми звънна, защото си е забравил ключа, да му отключа. Оле, човек. Вижте ми ръцете, брат. Ей, така са ми. Буквално не мога да ги помръдна. О, тигре, тигре, имаш ли пари? Имаш ли пари? Хубави жени. О, тигре. Щото ми кефи нотификейшн е. Ди. Брат. Вижте какво става. Това са само тениски, пичо. Ей, това тук са само тениски. О, тигре, тигре, имаш ли пари? Имаш ли пари? Хубави жени. О, тигре. Стигат алкоз чейдз, кто ще се кара? Добре. Още една. О, хора. О, тигре, тигре, имаш ли пари? Имаш ли пари? Хубави жени. О, тигре.
Koprish we. A belief for right in this kata we kiss. Хора, значи сега, слушайте сега. Знаеш какво топчето? О, тигре, тигре, имаш ли пари? Имаш ли пари? Добави жени. О, тигре. Паит на пейзента на коби и от карнат. Just saying. Слъж ай пейзента на тоби ай мани байита и едно кумедно. О, тигре, тигре, имаш ли пари? Имаш ли пари? Добави жени. О, тигре. Ни ви дам да се обли 4A6, бро смайл. О, Крис, ау, this penis is so big, oh my god. Did you take him from NASA? It's from NASA, are you alien? A belief for I, cock of gledal kato pride nulls ik v karuka. O tigre, tigre, imaš li pari? Imaš li pari? Dobavi ženi. O tigre, emi kato imaš, a belief for I. O tigre, tigre, imaš li pari?